европейската сцена. Сега Министерството на околната среда и водите издаде предупреждение за опасно покачване на речните нива. Най-сериозни валежи през последните 24 часа паднаха в Югозападна България. Каква е ситуацията в района и какви са мерките предприели властите? С тези въпроси отиваме към Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте, да, доста въпроси повдигна внезапното влошаване на времето и дъждовете проливни, които паднаха в последните часове. Започна с малко статистика, преди да разберем какво е положението тук. Най-сериозно е повишението по реките Струма, Искър и Осъм, но основните течения вече се оттичат и се очаква реките да се върнат към старите си нива през следващите дни. Най-значителните валежи в Западна България са в Кулата, 85 литра на квадратен метър, в Мелник 56 литра на квадратен метър, Логодаш 51, Ковачевица в Родопите 64, а в Североизточна България в село Черешово, Русенско 40 литра на квадратен метър, в Тутракан 44, в София 20 литра на квадратен метър. Добро утро и добър ден, казвам на Мария Димова, областен управител на Благоевград. Госпожо Димова, какво е положението тук? Има ли повод за притеснение до момента? Добро утро на всички зрители на Нова Нюс. Преди всичко бих искала да ви благодаря на вас, представителите на медиите, че винаги сте на място, за да отразявате актуалната информация. Няма база за притеснение. Бих искала да ви уверя, че следиме нивото на водата в всички речни корита, не само по течението на двете големи реки, които се намират на територията на област Благоевград, а именно Струма и Места, но и по притоците на тези реки, защото голяма част от тях минават или през самите населени места, или в непосредствена близост до тях. Тази сутрин съм говорила с представители на всички общини, навсякъде положението е спокойно, въпреки проливните дъждове, които бяха през последното денонощие. Разбира се, високите температури, снеготопенето, покачиха нивото на водата в речните корита, но това е един съвсем нормален процес, който е типичен за тази част от годината. Следиме абсолютно ситуацията по всички места на територията на областта с високо внимание. Координираме действия с всички представители на местните органи и на институциите, така че ви уверявам, че към настоящия момент нямаме притеснения. Още повече, през изминалата седмица и през тази седмица има междуведомствена комисия, която проверява и самата проводимост на речните корита, проверяват съоръженията по течените на реките. Добра ли е тя проводимостта? Добра ли е? Очаквам все още доклад. Не е приключила комисията. Констатират се типичните, нали, за края на зимата, началото на пролетта проблеми, но пак казвам, в постоянна координация сме с всички представители на институциите и се надявам да нямаме никакви сериозни ситуации на територията на областта. Споменахте факта, че Струма и Места минават през населени места. Това ли е основното притеснение? Близостта им и това, че минават близо до хорските къщи? Не, нямаме констатирани обекти, които да са с някаква повишена степен на опасност. По-скоро речните притоци минават непосредствено през или в близост до населени места. Пак казвам, към настоящия момент нямаме подадени сигнали за някакви проблеми никъде на територията на областта. Добре, благодаря ви. Това е положението. Спря да вали тук, поне в Благоевград, след наистина проливния дъжд от с нощи при вечер, така че поне за момента ситуацията се изглежда, се нормализира и се надяваме съвсем скоро реките Мести и Струма, които създават най-сериозните притеснения, да възвърнат старите си спокойни нива. Благодаря ти, Тони, за тази информация. Надявам се наистина да не стигаме до моменти, в които да отразяваме наводнения, вече факт в страната ни. Надявам се да се размине бързо това лошо време и влошаването на